Здравейте, приятели на Ритни Топ! Вие сте с Фен Сцена, аз съм Фичо и днес ще си говорим за Левски срещу ЦСКА, за най-големия матч, за уникално дерби ни предстои. Аз още от миналата седмица ви казах, че съм много ентусиазиран за това, което предстои в българското първенство. Левски не ми помогна да ми поддържа ентусиазма, но за сметка на това, днеска сме се събрали много добра компания, за да поддържам своя ентусиазъм. Първо казвам добър вечер на Бошката, който днес ще бъде мой ководещ. Здрасти, Бошка. Привет, Фика. Привет и на двете дами. За първ път ме с две момичета в Фен Сцена. Много интересен епизод. Ни очаква със сигурност. Аз съм убеден в това и бях си подготвил някакво представяне, обаче си казах по-добре да оставя момичетата сами да се представят, тъй като съм сигурен, че го направят по-добре от мен, имайки предвид какви ги върша. Добре, на гости са ни Ванеса и Лили, съответно фенки на ЦСКА и Левски. Така че няма да губя повече време. Добър вечер и на двете. Здравей, Ванеса, как си? Здравейте, добре съм. Добър вечер. Виждаме те с тениската на ЦСКА. Разкажи малко повече за себе си. Ами аз казвам се Ванеса. Фен съм на ЦСКА, както се помня. Тренирам футбол активно. В момента, за съжаление, претърпях контузия. Възстановявам се от нея и този сезон ще пропусна. Постът ми е вратар, състезавам се за НСА София. Лили, здравей! Ти вече си участвала в нашето предаване. Няма нужда да се представяш повече, но как си и какво мислиш за последните участия на Левски в българското първенство? Направо по темата. Добър вечер, добре съм и какво мисля? Мисля, че Левски си играе футбола, който трябва да играе с типично доминираща игра, с атаки, много атаки. Виждаме, че и в световните класации оглавяваме класация за доминиращ футбол. Така че по-хубаво от това няма. Най-хубавото ще е, ако тези атаки влизат като реализирани положения. За жалост, тук ни е слабото място. Но в крайна сметка, особено от последния матч между Левски и Лудогорец, аз съм доволна от играта на Левски. Естествено, не съм доволна от други фактори. Няма как да съм доволна и от факта, че в предходния мач на Лудогорец се прави абсолютна вратарска грешка и по този начин напрях наш опонент и на Левски, и на ЦСКА София, и на Лудогорец взима точка, а ние съответно, въпреки че Левски смаза Локо Пловдив, загуби 3 точки там, съответно, въпреки че игра като равен с равен с Лудогорец, загуби поне една точка на Герена. И Локо Пловдив в същия момент взима една точка от Лудогорец и 3 точки от Левски. Но това е футбола, къде е справедлив, къде не е справедлив. Проблема на нас ни е предимно в последната фаза на атаката, гола, но също така наблюдавам и спад в защитата ни. Защитата ни със сигурност не е това, което беше. Дали поради проблема с договорите, имам предвид Петри, най-вече Ай Ван дер Кап, че се водят преговори за преподписване и това със сигурност води до една несигурност в играта на футболистите. Другото нещо, естествено, липсата на Сонко. Това е в фаза защита. В фаза атака просто топката трябва да влезе. Това е. Ванеса, Лили казва, че топката трябва да влезе. В понеделник ЦСКА победи Локомотив Пловдив на Лаута категорично с много добра игра, но само с 2 на 0, според мен, трябваше да бъде поне 5-6. Има ли този проблем и ЦСКА с вкарването на топката и
Какво ти е цялостното мнение за представянето на отбора последните 2-3 седмици? Ами, смятам, че да, очевидно ЦСКА има този проблем в завършващата фаза на атаката. Въпреки че ние показахме много силно лице в специално с Локомотив Пловдив там. Смятам, че ЦСКА най-накрая намира своята форма и футбол, който иска да играе. Надявам се да задържат по този начин, да продължат с доминиращия атакуващ футбол и да реализират повече голове. Аз, докато бях на мача в Пловдив, в началото бях леко притеснена заради пропуските, които правим, защото в футбол има едно написано правило, че който не вкарва, но вкарват. Пък ние до първия гол изпуснахме 3 чисти положения. Вече на полувремето водехме 2-0, можехме да водим и 3-0 с пропуснатата доспана на зон. Отделно ситуациите, които имахме, и второто по време имахме ситуации, които пак не успяхме да реализираме. Но важното е, че напипахме по някакъв начин темпото на игра и това къде искаме да се намираме на терена и в мачовете. И дали 5, 6, 1 или 2, важното е, че бихме взехме 3-те точки. Смея да кажа, един матч срещу отбор, който се намира в много добра форма. Момичета, преди да пристъпим към анализа на предстоящия матч, искам да ви върна малко към вашите първи спомени от стадиона. Лили, помниш ли кой ти е първия матч, който заведе на стадиона и така нататък? Да, разбира се, баща ми ме заведе на стадиона. Матчът беше с Черно море 2012-та. Мисля, че като победата беше 4-0, 4-1. Нищо не разбирах, нищо не асимилирах, но просто бях на стадиона. Като тогава не мога да кажа, че ми стана много, много интересно. Интересното беше, че след това видяхме в Макдоналдс Антонио Вутов и аз така инстинктивно задавам въпроса. Той беше млада надежда, 15-16 годишен, най-младия български играч в А-група за тогава. И аз така инстинктивно задавам въпроса, а те футболистите ядат ли Макдоналдс? Ядат явно. Така че това ми е най-яркия спомен от този матч и резултата е естествено, но в друг матч между Левски и Черно море се запалих. Финала 2015, загубения финал, болезнения, тежкия финал. Но винаги казвам, че тази купа тогава, ако я бяхме взели в Бургас, 2015-та на стадион Лазур, аз в момента нямаше да съм толкова запалена и сигурно така щях да ходя от финал на финал на такива мачове като този с Айнтракт, но понеже там усетих всъщност какво е Левски и си ме заболя от загубата, просто се запалих от тогава и от тогава наистина съм по-редовно по стадионите. И какво за теб е Левски? Много неща. То не е едно нещо да го опишеш така с думи, но емоция. Просто, особено аз като човек, който не влага много емоция за щяло и нещяло, наистина усещам кои са малкото неща, които ме палят отвътре, така че със сигурност емоция. Ванеса, твоите спомени от първия ти матч, как се запали по ЦСКА, от семейството ли е? Ами да, и баща ми и Войчо ми са много големи фенове на отбора, но първият ми матч на ЦСКА, аз бях много малка и нямам кой знае какви спомени от тогава. Спомням си, че тата ме заведе, още играеше Мукаси в ЦСКА. На армията, не знам с кой играехме, бихме ги 5-2, нещо, нямам кой знае какви спомени. Бяхме в сектора и си спомням, че когато смениха Мукаси, всичките му пляскат и му викат Мукаси, но аз бях наистина много малка.
И какво съм чул, какво не съм чул, и станах и те викат мукаси, мукаси, аз крещя глупаче, глупаче, викам, щом нашите крещят глупаче, значи за другите някакво стане. И нататък един приятел ме чукне и вика, какво правиш, какво викаш? И аз викам, тихо сега, викам, викам си тук глупаче. Той вика, викаме мукаси, и викам, а, окей. Но вече осъзнатия ми матч беше 2009 година, когато играхме с Динамо Москва на тук на националния стадион 0 на 0. Та Вуйчо ме заведе на този матч и от тогава така се запалих. Тук матч свърши 0 на 0. След това реванша беше в Москва и там бихме 2 на 1, обърнахме ги. Аз гледах матча в къщи с Чичо и беше една така голяма емоция и от тогава се запалих и до ден днешен е така. А кое ти е първото дерби? Помниш ли? Първото дерби ми е още същата година, 2009 година. Тогава ми е първото дерби. А в сектор отидох пак с Войчо ми. И така. Тогава ми беше първото дерби. Няма спомен как завърши мача. А, добре. Защото 2009 е и моето първо дерби и бихме 2 на 0. Да, може да не знам. Може, няма спомен. Наистина няма спомен как завърши мача, но тогава ми беше първото дерби. А Лили, твоето първо дерби, помниш ли? Късно, аз не обичам да ходя по дербита. Като цяло не обичам. Не, че не обичам. Виж, обичам големите мачове, но нещо, което много ме дразни, може би голям е шанса да остана малко неразбрана в момента. Не обичам мачове тип Левски Айнтракт, Левски ЦСКА София и такива еуфорични мачове, защото на тези мачове масово ходят хора, които стъпват поведнъж два пъти на стадиона. Мен това ме дразни. Страшно много. Обичам, когато се подкрепя отбора, да се подкрепя в мачовете с Ботевград, с Кощеш, с Крумовград и с абсолютно всеки един отбор. И първото ми дерби, че паднахме. То беше там в тези тежки години за нас в тези мачове. Почна с гол от съблекалнята, грешка на Димитър Пиргов. Точно така, секунда да не кажа Илко. От грешките на Илко Пиргов ние се възползвахме в края на миналата сезон. Да, брат му тогава направи някаква грешка. Дори в момента не се сещам кой беше треньор, но мисля, че 2 на 0 загубихме. И аз бях тогава в сектора, т.е. сме били домакини, символични. После така съм ходила също, естествено финал, но не съм ходила на много дербита, точно поради тази причина обичам да ходя на мачове, в които се вижда кои са верните фенове на отбора. С Бошката се спогледахме без да разберем, че се спогледахме, защото на мача с Лудогорец, а и на много други си казваме, защото ходим заедно на мачове, че Любимо ни е да седнем да гледаме матча с Хебър, примерно, защото просто там наистина хората са отишли, защото си обичат отбора. И напълно разбирам ти какво казваш. И следващия ми въпрос би бил, имате ли абонаментни карти, Ванеса? Да, имам. Моята карта е за въз сектор, имам. Аз също съм от хората, които подкрепят отбора навсякъде и не само на дербита. Дори когато играхме в В-група, тогава пък това е сезона, в който нямам пропуснат матч. Изобщо нито гостуване, нито домакинство, навсякъде съм си ходила. И съм си била до последно. И така не, че си ходя на всички матчове и си взех абонамент на карта, си подкрепим отбора и си се ядосвам, когато е необходимо. И така. Лили? Аз нямам. Първото, което е за мен на... Аз така ли, че ще се здобия с билет. Аз вече сме го установили, че дойде ли някакъв важен мач, телефона ми гърми, лили билети. Аз не съм билетен център, но билети винаги намирам. Така не е там въпроса, просто не живея в София, не мога да ходя на всеки мач. Като не съм съответно на стадиона, взимам от виртуалните билети. Но идеята ми е, че ходя с различни компании, съответно една компания иска да е в А, друга в Б и не винаги просто мога да съм си на конкретното място. Иначе, ако съм в София, със сигурност, то дори е по-изгодно да имаш абонамент на карта, ако си на всеки матч.
но за мен в момента по оптималния вариант е така да си купувам за всеки матч билет, ако съм на стадиона, ако не съм виртуално. Добре, момичета, върнах ви малко в миналото да разгреем и сега предупредих ви преди началото на предаването, че ще поиграем на една игра, като не ви разкрих каква е, тя реално ще ни върне в миналото на дербито. И сега ще видим какви въпроси сме ви подбрали, като направо започваме. Въпросите са със свободен отговор, т.е. питаме ви нещо и отговорът е абсолютно свободен, като естествено е и за бързина, но би трябвало да не се сети човек бързо. И не са чак толкова трудни. Няма, не са чак толкова трудни. Добре, започваме. Да. Така, въпрос едно. Ето го и него. Кой е последният футболист играл и за Левски, и за ЦСКА? Мари Стоилов. Не, това е просто последният футболист. Мари Стоилов е... О, Серджо Буждане. Серджо Буш е верният отговор. И това е... Първа 1-0 за ЦСКА. 1-0 за ЦСКА. Направо даже така го правим. Аз не се заблудих, че трябва да е българин. Реално Божи... Да, просто не знам, що си реших, че трябва да е българин. Иначе за малко да е Стаси Иванов, но не. Да. За малко да е Стаси Иванов. Между другото, това щеше да е топ трансфер. Не знам дали го виждате в каква форма е в момента. И щеше, да. Но не би. Така. Преминаваме към въпрос 2, Бошка. Двата отбора играят ДУСПИ за последно през 2013 година. Левски печели с 7 на 6, са цели 4 футболисти пропускат ДУСПА. От двата отбора общо 4. Може ли да назовете поне двама от тях без значение от кой отбор са? През 2013 съм си играела с кукли. Обаче дигам бял флаг тук. 2013. Добре, значи резултата може да стане 2-0 за ЦСКА. Ако Ванеса се сети. Аз си помисля, ако искам дни, но шанса да се измисля нещо е 0. 4 пропуснати ДУСПИ, 2 от... Нали така? 2 от ЦСКА, 2 от Левски. Нищо да е. Той има чари в това, че 2013-та, мале, удъртях. Да, чакай само, че в момента... 2013-та, Апостол Попов, беше ли в ЦСКА, вече не помня? Беше. Беше в ЦСКА. И ще кажа той. И няма това е един от четиримата. Трябва ли да казвам още? Още един. Още един. Има още един българин от четиримата и двама чужденци. Не знам дали не той не играеше тогава в ЦСКА. От Левски няма се сетя със сигурност. Не знам. Мамаду бих казал Иван Иванов, но... Кой? Мамаду Сидибе е други от ЦСКА. Този го бях забравил. Така. Добре. Отиваме направо тогава към въпрос, който е от по-близкото минало. Така, ето ги четиримата. Арсен Торе, Валю Илиев, Кевин Бру. А той Апостол Попов не е изпуснал ДУСПА. Боже, ти що каза, че изпуснал? Ма ти каза, че изпуснал. Е, да, и аз казах. Да. Защото Апостол Попов е отговор на друг въпрос, който е в миналото и... Сета! Продължаваме към следващ въпрос. Кой е последният футболист, който вкарва 2 гола в големия матч? 2 гола в един матч. Не е българин, смисъл. Да, аз ви подсказах, не е българин. Близкото минало. И няма значение каква националност е, аз ви подсказах вече, че не е българин. Али Сол, може би?
Не, Алисо. Не, от някой от Левски. Според мен. Два гола, пък в едно дерби, то те обикновено не завършват. Няма представа. Няма представа, но мисля, че от Левски. По-скоро това ще е нещо от серията на ЦСКА с по 3 на 0, не знам. Добре, повече се затруднявате. Матчът се игра на 28 май 2017 година. Ей, колко години. Викахме тогава на този матч? Не помня, не знам. Аз тук също признавам, че нямаше да се сета. И аз нямаше да се сета. Давид Симао. В първата в 82-та минута... Два гола ще отпрях свободен удар. Матч свърши 3 на 0 за ЦСКА. Да. Точно така. Ето, това ми го броите за половин точка. Половин точка. Добре, един на половин. Понеже другите въпроси, които са визуализирани, някои отиват към края на миналия век, други са в 2013 и така нататък. Аз направо стрелям с следния въпрос. Кой е последния българин, който е вкарвал в този матч? Ян Стефанов. Това беше бързо. Това беше лесно. Извинявай, аз имам дъно на ръката. Но, това беше прекалено бързо. Добре. За да решим, на мене ми трябва малко време да се замисля за въпрос. Бошка, ти сещаш се нещо на примависта? За да решим спора. Тайбрейк. Аз имах... През 2013 година ЦСКА вкарва 3 гола във вратата на Левски за рекордните 6 минути. Всички го помним. Назовете поне един от голмайсторите. От 31-та до 37-та ЦСКА поведе 3 на 0. И тримата голмайстори са различни. И различни са Мил Гъргоров, може би. Точно така. А другите двама дали ще можеш да се сетиш? А този, който ти да играе в Лудогорец, обаче му забравих името след това. Не мога да сетя. И Апостол Попов също вкара тогава. Анисте, може би. Точно така, за Апостол Попов. Не, Анисте. И, не, знам кой, но не мога да сети името. Наистина игра в Лудогорец. И се казва... Да игра, Нема. Да. Точно така. Да. Точно така. Добре. Благодаря ви за участието в играта. Редно е да кажем, че наистина аз на повечето въпроси дори нямаше да мога да отговоря. Обаче искам да ви задам един въпрос. Не, е така, то според мен и Бошката не знае отговора, но ще го задам, защото е интересен факт. Добре. Когато последно Левски вкарва повече от 2 гола срещу ЦСКА и печели матча? Вижте, аз не знам отговора, ти днеска през деня ми го каза, но аз ти отговорих преди да ми кажеш отговора, 68-ма година. Да, Бошката отговори 68-ма година. И това е грешен отговор. Да, това не е верен отговор, но моето предположение беше това. За да се прехвърлим и към сегашното време, защото Левски 24 години няма гол, няма повече от 3 гола и победа. Отговора е 99-та година Георги Иванов Гонзов вкарва 2 гола и матча завършва 3 на 2 за Левски. Последно Левски вкара 3 гола, свърши 3 на 3. Симеон Славчев вкара, Тиам и Иван Горанов. Иван Горанов от Дуспа. Така. Отиваме вече към матча, който предстои. И между другото, много хора прогнозират, че той ще завърши наравно. Ние ще прогнозираме малко по-късно. Но аз направо ще стрелям, много обичам сравненията между футболисти, въпреки че нали, не можеш да се поставяш двама. Те никога не са еднакви, но все пак, кой е по-силен? Направо стрелям с този въпрос. Кой е по-силният футболист? Уелтън или Тобиас Хайнц? Може да се аргументирате по всякакъв начин. Лили, да започнем от теб. Не обичам да сравнявам футболисти. Много зависи естествено от средата, от играчите, особено такъв тип футболисти, които индивидуално те са моторите на отбора, да, но много зависи частите на този цял двигател,
че аз с механиката не съм много добре, да не говоря глупости, но в общи линии те са моторите на, на двата отбора и съответно ако кръжащите около тях частици, елементи не са окей, нищо няма да се получи, особено пък в дерби не мисля, че това ще окаже някакво влияние. Ванеса, Хайнц или Уелтън? Ами, те са различни футболисти много и защо позицията, на които играят, не са еднакви. Но... Уелтън определено е най-опасният футболист на Левски, според мен, смятам аз. Хайнц е най-добрият футболист на ЦСКА. Показва много добра форма и е футболист, който определено може да го измисли в всяко едно положение, да подаде пас, да играе с хъс. Уелтън също играе с хъс. Не един път, два пъти измъква Левски. Хайнц също много трудно, много трудно сравнение. Това е малко все едно сравняваме Меси и Роналдо. Не точно този калибър, но горе-долу да. Сега поне съм пристрастна, ще кажа Хайнц. Смятам, че и ще го кажа, защото в ЦСКА той е най-добрият футболист. Пък вече в Левски не мога да се ангажирам, не знам. За мен Хайнц е по-добре. Това, което е важно и за двата отбора, че са много силно зависими от тези футболисти. Съответно, ако ги няма тях, дали заради картони, ето много важно е за Левски, че Уелтън не си изкара картон предишния матч и ще е на линия за двубоя с ЦСКА София. Не, той си го изкара, ама не му го дадоха. Ако трябва да сме чести. Това се дадоха, така че... Аз говоря по статистика. По статистика. Така, да. Пламен Андреев, нали? Не е нищо, но както и да е. Това е най-важното, че Уелтън е на линия за матча с ЦСКА София, за мен. Защото, честно казано, аз очаквах каквото и да се случи, той да получи картон. Ето, нали, поне едно нещо, което съм си мислила, не се е случило. Съответно и ЦСКА София са зависими. Общо взето, това е много лошо за един отбор. Да е зависим от формата и присъствието на един футболист. Но мисля, че Левски е по-зависимия от Уелтън. Ванеса, къде са силните страни на ЦСКА в този момент? В този момент? Ако говорим специално за дербито, смятам, че очаквам някаква голяма битка и отбора, който вземе единоборствата в центъра, би имал по-големи шансове за трите точки. Естествено, отбора, който се възползва от грешките на другия отбор. Също, силните страни на ЦСКА са в пресата, която налагат последните мачове и динамиката на игра. Смятам, че в центъра също много добре играем, използват се добре крилата. На зон също умее да градира топката, умее да задържи, умее да подаде. Комбинациите се получават. Смятам, че това са едни от силните страни на отбора в момента. Кареасо явно ще е готов за матча. Това се очертава да е огромен плюс. Той напусна, изглеждайки здраво контузен. Да, слава богу, той е възстановен за матча. Има някакви болки днес, четох. Ще бъде от изключително голямо значение той да започне матча с Тобиас Хайнц и с Линцът, както се очертава. Защото са заформили някакво здраво трио. Юга също им помага, но той е много здрав физически и на него разчитаме по-скоро за друг тип борба, не толкова за креативност. И да, от изключително важност е присъствието на Кареасо. Силно се надявам, че и Естрада ще успее да се появи в дербито, защото от последните мачове той отбеляза голове, пък това за един офензивен футболист е много важно да се отпуши, така да се каже, да почне да бележи. Той започна да бележи и инерцията, която събра напоследък, би било добре да я продължи
предстоящите мачове. Надявам се всичко да бъде наред с него. По крайна сметка и да не продължи. Най-важното е здравето на футболиста и да се върне на терена максимално възстановен. Няма смисъл да се рискува на празно. Предстоят големи мачове. Тепърва започва сезона и сега да хвърлим всички усилия за един матч. Да, вярвам, че играем срещу Левски, но този матч не е всичко. Предстоят много мачове и трябва да бъдем максимално концентрирани и здрави за всички предстоящи сблъсъци. Лили, плаши ли те начинът, по който изглежда ЦСКА София в момента? Плаши ме начинът, по който изглежда Левски в момента. От гледна точка, че, както казах, защитата не е това, което беше. Атаката е супер до момента, в който трябва да се вкара гол. Положение, колкото искаш. Дори срещу стабилните отбори, като Локо Пловдив, имаме положения много, но не са реализирани. Друго нещо, което се случва, виждаме вратарите на всеки един отбор срещу Левски са на висота, която, примерно, срещу други отбори, изобщо го няма това. Нали, тук малко късата клечка, но в крайна сметка виждам заслабване на Левски във фаза защита. Фаза атака трябва със сигурност да се усъвършенства. А в центъра ЦСКА София е по-здравия отбор. Най-малкото заради доста по-опитните футболисти, бих казала. В нашия център виждаме така Анди Кайф и Асен Митков, които са на... Особено Асен Митков, нали? Той е крехък футболист от гледна точка на опит. Той няма опит. Доволна съм от това, което показва, но в големите мачове определено виждаме друг Асен Митков. Не този, който... не го казвам с нещо лошо, защото естествено имаше и нападки към него след мачовете с Айнтрахт. Това е момче на 18 години. Няма и, не знам, няма може би 20 мача в А група. Така че виждаме едно друго лице, нали, на Асен Митков, по-слаб футболист в мачовете с големите. Това, което мразя да се казва големи и малки мачове, но в големите мачове Асен Митков не показва напълно потенциала си. Има време и за това. Въпросът е ние феновете да му го дадем. Докато Анди Краев пък е в подем, но все пак той е така футболист, който си изкарва доста картони, също така прегаря на моменти, влиза в разправи. Така че центъра е по-скоро за ЦСКА София, но пък там допуснали сте една грешка, всичко може да се реши в този матч. Така че според мен ЦСКА София е фаворит, влиза като фаворит. От друга гледна точка, фаворити и аутсайдери в тези матчове няма, чисто исторически погледнато. Преди да преминем към прогнози за мача, давам думата на Бошката да зададе своите традиционни въпроси към двете дами. Да, те са три въпроса, изключително елементарни, нямат верен отговор, те са според вашето мнение. Има една уловка, трябва да отговаряте с една дума. Само три въпроса и са, нали, нищо особено. Кой ти е любимия футболист от твоя любим отбор, Ванеса? Ще кажа Християн Петров. Добре, Лили? Краев. Добре. Ако можеш да вземеш в своя отбор един футболист от противника, кой би бил той? Ванеса? Уелтън. Лили? Хайнц? Иди до двамата вратари. Добре. Вратари? Добре. Дай, и последно, кой е отбора, който най-много не можеш да понасиш от тази група след съперника, но днес ще махнем и Лудогорец. Лили?
Боте. Ванеса. Аз ще кажа, че е голяма привилегия някой да те мрази, затова аз не мразя никого. Не да мразиш, съжен, да... за съжаление, вие изключихте Лудогорец. Това е отбора, който ненавиждам. Да, ама вие ще го кажете и двете, затова искам да е по-интересно. Но аз, за мен това въпрос е много лесен, естествено това е 1948. Това е, благодаря. Между другото, двата отбора играят помежду си в този кръг, Ботев и 1948. Интересен факт. А, обаче преди да преминем към въпросите... Аз съм за 48. Аз съм за Ботев определено. Хареса ми, малко се изненадах в същото време, че и двамата, и двете казахте български играч като ваш любимец. Явно българското присъствие все пак е важно, независимо от качеството на терена и така нататък. Така ли е, Ванеса? Освен, че са български футболисти, са и юноши на отборите си. Да, изключително значение това нещо за мен специално. Това са момчета, които играят, разбират емблемата, разбират отбора, за който играят, уважават публиката, играят с страстта, с която трябва да си играе за такива отбори. И са български момчета и смятам, че да, те трябва да се налагат, трябва да им се показва нужното внимание, трябва да ги подкрепяме, трябва да ги уважаваме и трябва да ги избираме преди всичко. Лили, повече ли се прощават грешките на българските футболисти или по-малко? Предходния въпрос за сметка на ЦСКА София, в Левски си имаме доста българи, така че аз мога да избирам между много, но избрах Краев, защото в крайна сметка това момче е олицетворение на здравия път от всяко едно ниво на българския футбол. То е олицетворение как трябва да премине здравословно кариерата на всеки един млад футболист. Той започна като юноша на Левски, впоследствие има малък престой в Ботевраца, минава в Хебър в трета лига, превръща се в ключова фигура за Хебър в втора лига. Левски го взимат за нападател. Той в Хебър никога не е играл нападател, но просто бях на този матч Хебър и Антра, където той вкара 3 гола. И на нас пък ни трябваше някой да вкарва голове и дава Юруш, Анди Краев, така по-офанзивен футболист. Но в интерес на истината, ето, нали, добре, че дойде Мари Стоилов да преоткрие топлата вода. В крайна сметка това искам да кажа, че Краев е олицетворение на... Защото за мен е много вредно един млад футболист до вчера да е ритал със своите набори, днес да го качат с мъжете да тренира. Те се главозамайват, те почват един така порочен кръг мисли да им се въртат в главата, докато при Краев това го няма. Той е абсолютно здраво стъпил на земята и има абсолютното право да преговаря с когото си пожелае. Нали, под тази актуалната тема с договорите, защото това момче за мен заслужава наистина развитие, надявам се, в чужбина, не в Лудогорец, защото в Лудогорец той освен да търка пейката, те Лудогорец нямат нужда от него, Лудогорец имат нужда да отслабят Левски. Нали, чисто финансово е ясно, че нещата ще са по-добре за него, което също е важно, абсолютно разбирам, но в крайна сметка не казах Краев, защото е българин и защото е юноша, а защото наистина за мен това е един от българските футболисти, които трябва да са пример за младите. На мен ми е много сантиментален играч, най-малкото защото съм и наполовина от Пазарджик и просто съм била на толкова много мачове на Хебър и съм го видяла от трета лига до върха му в А-група. Мисля, че за финал е хубаво да дадем и по една прогноза очаквания за матча. Лили, какво очакваш от матча? Както казах, за мен ЦСКА София е фаворит. Въпреки това, обикновено тези матчове не са много резултатни. Не мисля, че това ще се промени обикновено последните няколко години. Така че не мисля, че това ще се промени сега. Очаквам или нулево реми, или един на един. По-скоро
по-скоро един на един, честно казано. Като да обърнем внимание, нали, на съдийските назначения, които излезнаха. Ами, какво да кажа? От сектор ГЕС имат афинитет към декларации по повод Гидженов, който пък им остана длъжен, като искам да припомня, понеже така на нашето общество ни е много неуслужлива паметта, моята пък си е много услужлива, така че миналата година в плейофите ЦСКА София играха с Локо Пловдив на армията в София. Точно преди мача от сектор ГЕ излезнаха с декларация против, цитирам, лицето Гидженов, как той подкрепял един или друг отбор. Съответно, абсолютно същия кръг, точно след декларацията, лицето Гидженов не даде 100% дуспа за Локо Пловдив. Така че за мен не знам това дали ще... Също и Кабаков на ВАР, не знам това какво влияние ще окаже, но за мен е много много компрометиращо, когато една агитка и то голяма фракция като сектор ГЕ нападне съдия и той абсолютно същия матч реагира по този начин. Това значи, че натиска си е свършил работа. Ти мислиш, че и сега може да е останало в неговата глава от тогава, ако е имало такова нещо, ако наистина му е повлияло? Не знам, за мен ние имаме опитни съдии. Аз не веднъж съм го казвал, ние имаме много опитни съдии. Просто в България точно този тип натиск им оказва влияние. Добре, Ванеса, ти какво мислиш за мача, за съдийското назначение? Какви сте очакванията? А както казах, очаквам... Не очаквам някакъв много резултатен матч също, но очаквам много положения чисти, очаквам битка и матча би се... По-скоро очаквам матча да се реши в... с един-два гола, ако някой победи, бих заложила на... Бих заложила на ЦСКА да победят с 1 или 2 на 0. Относно съдийските назначения... По никакъв начин не ме ядоса думите на Лили. Нито една декларация от сектор Гели от клуба не е била незаслужена към някой съдия. Определено ме притесняват назначенията. Притесняваме, че Кабаков е на ВАР. Той не един път и два пъти е свирил против нас. Въпросният заглавен съдия, той не смятам, че е съдия с много голям опит. Смятам, че това негово назначение по-скоро би рискувал да изпусне дербито и не знам дали има характер за такъв матч, защото ще бъде битка. Ще има спорни ситуации. Иска ми се да видя матч и да видя съдия, който свири това, което е на терена. И да няма някакви такива странични фактори. Относно съдите, ние може да кажем много. Лили, знаеш, имаше конгрес наскоро. Там едно 40 годишно приятелство много промениха нещата. Виждаме, да. Да, така че... Еми, явно се скарали, не знам защо се е случило така. Очевидно, че някой на някой е трън някъде. Не смятам, че този матч би се решил от съдията, смятам, че този матч би се решил от футболистите на терена в постройката, често казвам. Не смятам, че съдиите биха посмели да направят каквото и да било. Ако го направят, би било грозно. Не е окей матч като този, който е лицето на България, да бъде решено няколко мъже в черно. Добре. Момичета и Бошка, благодаря ви много. Ми ще се получи много готино. Редно е да спомена, че имаше една голяма част, която не записахме по моя вина, защото не бях цъкнал копчето, но такъв е живота. Извода от цялата ситуация е са два. Първия е цъкайте копчето и втория е ходете на мачове, подкрепяйте любимите си отбори и нека заедно да възродим българския футбол. И цъкайте лайк. Лайк, абонирайте се и абсолютно всичко. Чао! И не дейте да чупите седалки по стадионите, супер грозно е. Не дейте да го правите.
Не.